Здравейте, аз съм Шерлок и сме Данил и както виждате днес играме Egg Wars. В момента сме Teams of 4, което е много тъпо, искахме Teams of 2, но картите бяха взети преди ми бъгна интернета и ева ти факър до сега. Ще играме с двама неандерталци, един като гледаме едно ок. Ева ти петела. Остави ми това, остави ми! Дабе да те! О, имаме го от генератор, о! Взимам всичко. Netherlands. Fuck you, eh? No. No. You're not allowed to say this. Защо? Казах го два пъти. No, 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 no. Два пъти му го казах и вече ми изписа. Айде, аз съм готов. За къде? За мидъла. Не да ти не. Чакай, трябва ми малко... Те може да тръгна, бе. Къде те нищо не са? Да, не я тръгнал. Къде тръгна тост на майка си, лад? Чакай! Човек, той дава нищо, дай малко еранче. Аз къде съм ти... Ти имаш голд, нали? Но. Ми, трябва ни 20, за да го апдейтнеме. А така, ела, ела и си вземи сега. Аз си взимам братво, едно малко братво. Дето ти спиш с него. Да. Така, брони, ялабала, мармалат. Що сме само 4 отбора, много бързо ще умрем. Целта е да биеме, не да умрем. Айде, my friend! Let's do it! Айде! Ма защо и ти ще ходиш на мида, като той вече ходил? Защото той е без брони, аз съм с брони, сега ще ги дам, кълцам. Давай ти пази яйцето! О, голд генератор! Взех 7 голд! А, не ми харесва, че аз трябва да пази яйцето. Cause I'm happy! Ама аз дори не знам къде е! И аз не знам къде е. Аз убих един. Аз убих ни. Ха-ха-ха-ха-ха. А, този човек може да дойде да си отмъсти. Хе-хе-хе. Аз дори знам къде ни е яйцето. Аз го убих още един. Хе-хе-хе-хе. А, виждам яйцето. Middle is mine, bitches. Middle is mine. Ама, може ли да побързаш? Чакай, аз ги кацам тука. Прави ги мазал. ОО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 О Ама не ги кълца, я идва и да полагаш. Целта ми е да ги направя на пеня. Не! Той се опита да ми вземе! Ха! I'm running! Ама какво е това тук, бе? Какво взели яйцето? Аз идвам 7 диаманта. Хо-хо-хо. Знаеш, имам... Сега ще ти кажа. Проблема е, че нямам никой идея къде... Не-не-не-не. Там има някакъв... Зелен ли? Какъв е? Има зелен точно пред нас седи АФК Думбул. Яйцето ни трябва да е някъде горе. Да, бе, знам къде е. The blue team, oh my god! The blue, ние кои сме зелени краставици. Къде ни е даймонд генератора? Не знам. А и тука го мернах. Ето го. Оф, не знаеш, ти с Блейка такава. Човек, той ще ти звани очите. Дес диаманта, оу, фака и себе, няма ти дам дес диаманта. А на тебе ще ти, оу, нямам и 50 голд, съжалявам, нищо няма ти дам. Аз имам 2 диаманта. С които 2 диаманта нищо не мога да направя реално. Давай да пакетираме яйцето, къде е? По стълбите нагоре. Леле, мале, къде са стълбите? Къде вижда стълби? Ето ги, бе, слаб си. После да съм ги бе. Това са стълби. The fuck. Кой прави такива стълби? О, това яйце като на трон. Гледай да не ни рекетират, защото... Апдейтвайте даймонд генератора, това ни е целта. А, кажи го на ония, където застана там и не ми дава да взема нищо. Мен... Up the... Аз пакетирам яйцето. Добре. Yes, жаааа. Yeah. Френски? Не, ес не е на френски. Жа е на френски, май. Ти баш от това, ако знаеш френски. Ми знам. Знам само простоти. Гия левел 3. Това не е френски. Не знам. Не знам. Другата година мога ти кажа. Ох, опитах се рецил. НЕ! БРАТ! МИДИЛ! Защо никой не гледаше? Човек! Той дойде до мене, такъв и ми шибна яйцето, аз го гледам. Мисля си, че някой от вас. Ма никой не гледа. Ева ти мазато! Само! Търа дъра дъра дъра! Тъг лайф! Тъг лайф!
такъв. Слагаш си цигарата в устата и... Хелло, бро! Прас! Това между другото му си го слушаш като ефектно. Просто е бати мазният тип, човек. Такъв. И брау! О, диаманта ни е левел 3. Е, циклоп! А, циклоп се махна. Да, циклоп се махна, за да слушам другия циклоп. Да. Аз нищо не взимам. Ох, да, ти ми взе диаманта, мерси. Е, какво да правя, че дедъхите изобичаха мен? Мерси! Моля. Знаеш какво ще... Аз ще правя базата. Чакай. Къш. А, така. То реално кирчок няма да ми трябва. Мраз, такива нахални дед ме бутат, ти си мисля, че ще идат при тях, ама те си идат при мен. Диамантите те обичат. Виждаш, да. Сега ще направя капани. Пак ще начупа така пътя. Чули бе? Да падна. Най-скоро, по-скоро аз да падна. Най-скоро пък. Направи го на решетка направо. Да, е така. Сега издигам като тебе как направя оня път кралството ни. Боже. Ми дима някаква защита, защото единствено... То дето единствено ни щупи яйцето, ред има. Само на тях яйцето им е зрало. What the fuck? Къде са те? Те са чак... Това сме зазидва. Сериозно, брат. Брът. Брът, сериозно, брът. Защо го прави? Пите го. Човек, ева да го видиш. Чакай, не мога да се занимавам с думбули. Ама аз няма как да изляза после. Да, ще изкопая спокойно. Идей се тревожи. Тук малко го направих циганско, ама... Не мога прави впечатление на никой. Не мога да стоя такива неща. Да. Ми дава диаманти. Да, ти диаманти да се макнеш, ама ти няма да се макнеш. Така... Ще го направя като купол. Пък да ви... Няма такива генератори в Майнкрафт по принцип. Хо-хо-хо, така... Трябва да бъдем готови за някаква атака, защото... Ние рано ще се защитаваме. Единствено жълтият отбор е почти изчезнал от света, понеже само един е жив. Така че тех направо може да ги отпишеме. Ами иначе, реално ние и сините и червените, да, това сме, повече други няма то. Жълти, ако спечели, това ще просто... Сега трябва да си купая. Човека ще трябва после да направи банкет за това, ако спечели. Ама някой така... По принцип това дето правя не е много удачно, губене на време, но... Диме някакво... Твоето е губене на време. Аз копая, защото този ме зарови. Чакай, сега ще дойдат от копая. Леле, мале. Брът. Мръдни се са. Бе, да те факам, ти си целия са. Ай, диамантите са при мене. Мерси. Абе, то нашия другия синия кан... зеления... What? Ние сме били трима само. Как бе, той е умрял, оня. Омага... Това нещо ми говори на джигитайски, не мога го разбера. Пише гадайт. 12. Не знам какво е. Нати бе, бро, нати. Искам и 12 диаманта. Какво ще бери? Къде? Си ги слага отзад. Аз съм почти фул броня. Единствено обувки. Патлъците. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Храну. Хоп. Е, това е като имаш айрон генераторче. Тък-тък-тък, тик-так, тик-так. Хоп, 15 храна имам. А, тос най-накрая се е задоволил. Това как прозвуча. Защото всичко е толкова скъпо. Защото не е ефтино. Чай да го отдейтни това, че ме дразни. Охохохохо. Другия съм бил закупал. Дай ми един само. Чакай. Абе, един.
Чакай, ще откопая. Аз се закопах нарочно, да не ме гледате. О, Боже. Ми срам ме, те ми влизат. В тялото. Не ти влизат. Айде, 15 диаманта, значи трябва да ми още 20 за това. Ще не, ми... много малко. 20, 25 и още 15 за лък. Добре, 40 диаманта, плюс още 32 за легендарка. Мале, има да ми са тук 20 часа. И червените се още имат яйце. Баси! Червено. Да, но ние няма да спечелим, защото сме тройка. Еми, ако сме спартанци, ще спечелим. Ако сме китайци, made in China, ще умреме веднага. Според мен е най-добре първо да ръщаме жълтия. Еми да. Ама викам да ръщаме, не ми се седи като дебил да чакам те да ни таковат. Е, много ясно. Или мрем, или... Тая за другото ще си затрая. Я кажи. Започва се! Досети ли се? Не. Оле боже, по ще ти кажа. Досетих се, бе! А, добре. О, боже, какво не се сета. А, да генератор ще те щупа, дай ми диамант на блокче. Не възикам се. Ох, чака се гличи, ще се наложи да излизам от играта. После няма връщане. Ни са няма нужда да правим често, защото така или иначе мреме или мреме. Аз изям това. Ами на мен реално ми остава да събера за щит и за лък. Аз имам. Аз вече имам и за щит, сами трябва само за лък. Имам и диаманта на брата, която ми трябва единствено за червените, може би. Голд генератора на макс ли ни е? Да, 25 диаманта ще е. Готово. What? За златни ябълки го направих. Все пак и те са важни. Ох, тук той ме гледа. Умри бе! Това с какво се чупи най-бързо нищо с ръка май? Защо са сложили скелетова глава тук? Защото взема е нещо като тъмница. Влагай малко мисъл. Бах, тъмниците, затова има осветление. Еми... Опа! Той е наша припадна. Смисъл? Умря. Значи има някой тук. Не, просто нашия малумен май е ръшнал. Само знам, че обаче, че видите за трима, техния е лефнал. Така че имаме шанс вече да спечели. Стига да ми щупиме яйцето. Да, и сега заплаха сините. Да, но сините нямат яйце, така че само трябва да ги сбутаме и айде, rest in peace. Чак, че шага се прецака много злобно. Що? Защото щях да взема такова. Как беше? Той е обикновения лък. Защото бързах да взема лък просто и... Щях да ми скликна там. Добре, ти ми събирай год, защото аз събирам диаманти си още. Трябва да ми стрели, аз имам само една единствена. Тук е тъпото, че няма Boss Infinity. Това е малко малумно според мен. А, да, знаеш колко тежда удобно Boss Infinity. Еми, то целта е да ти е удобно. Да, да. Трябва ми щит единствено. И ние сме готови. Та-да! Айде, бе, служи се щитче. Но мраз да, но защитно се налага. Кодекс е такъв. Тъй, на мен ми трябва единствено в момента стрели. И съм готов. Аз ще им пъсна и 7 златни ябълки. Грррр, ще ги цепиш на две. Стига толкова. Аз сега ще ти взема за легендарка, ти вземи събери за стрели. Добре. И да им е тази подготовка до какво ще доведе. Бърза смърт или славно второ място или трето или изобщо извън класацията. Еми, нали ти разбрах, че с един така веднъж, нали, един американски кой беше. Ей така, останахме само двамата. Бяхме пет в отбора, останахме само двамата. И умряхме. На второ място. Ама... Защото не имаха яйцете, не имаха яйце и бяха всичките. Единственото тъпо мисъл на Egg Wars е, че няма време, нали? Мога да продължи безкрайно. Да. Това е според мен адски тъпо.
Еми, аз мога така да направя, че никога да не умър просто. През цялото време ще се дава фъкъв базата, нали, някой естествено трябва да играе през това време. Дори да ни щупат яйцето, аз като взема 1 милиард златни алоки, айде. Цял инвентар с златни алоки. Събрах за една легендарка, чай сега ще взема за всеки случай някой да ни дръшне. Дай ми има половината златни. Дай им половината златни. Ох, че си някакъв. Е, не може ли? А, thanks. Оле, бой, а защо такива стрели, а не slowness? Така. Get a record. Леле, някакъв идва! Някакъв идва зад нас! От ляво! Ела! Не, what? Сигурен съм, че го видях. Бич! Къде си? Са някъде се крие той, май. Сигурен съм, че видях някой, бе! What? Сериозно? Сериозно. Ох. Той е горе на втория етаж, мисля. О, фак. Добре, на мен привижда ли ми се? Или? Така. Човек, аз нещо... Кастатка, бе. Сигурен съм, че видях някакво име движество... Движество... Моето? Ето го! Жълте! Ааа, кравар такъв! Къде е? Цела го! И аз? Йес, умря! Оооо, от мен! Ние, някого човек... О, червен! Ооо... Пътя ни е пак възстановен, трябва го натрушиме. Трябва го на... Такова... Пази се! Пара го на баклава. Айде, аз ти казах, че има някой, бях сигурен, че има някой, просто не съм слаб. Все още не съм слаб, хора. Един лайк за това, че не съм слаб. Как си проси лайкове? Да. Ти. Останахме само 3 отбора. Не! Не, оф, боже, фърлик си всичко. Стреснах се. Блокчета имах предвид. Няма значение, стресни се всеки. Добре, ето ти легендарка, ела. Ще ти е полезна. Ползвай я мъдро. И не я яж за закуска. Така. 45 злато. 46, аз си взема стрели. Кой те шиба? Къде беше това? Оде да знам. А, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. Аааа! А, защо стрелата не ми се изстреля? What? Ако си мисля, че така ще ме оцели... Аз го целих! Ха-ха-ха-ха! Аз ти казах, моите капани са номер едно! Ама, те са почна да възстановяват пътя. Ще им възстановя главата. Ей! ТНТ-та! Само да се доближат! Мале! Rest in peace, Шима. Гледай, каза кога идват. Добре. Идват ли? Не. А. Така, взех 2 ТНТ-та. Стой, взем още. Ооо, това ще има ти трома, ако ги убия с ТНТ. Така, имат яйце. Не ме интересува, важно да умрат. А, да, те умрат ли, после трябва да ги гръщам веднага, защото те няма да имат нищо. Ма те си заградили яйцето с субсидия. Аз имам диамантена, спокойно. Едва ли са го заградили толкова жестоко, защото не са като мене луди да го заграждат 20 минути. Аз ако съм 20 минути ще го заграждам с субсидия. Ако не беше се случило това. Да ръшнеме сините? Не, ние сме двама. Трябва да ги чакаме те да се ръшнат. Така, дай аз да направя пътя отново такъв. И да се молиме някой да се изтропа. Аз нямам блокчета. Момент.
Ох, сори, мисля, че падна. Не, о, някой ще ръшва сините. Тес? Май, май. Пляк, виж, пази. строят път. Добре, нека строят в момента, аз ще им затруша пътя. Казвай ми, ако някой ме погне. Ми идва някакъв насам, може би идва за теб. Внимавай. Хихихихи. Какво ще... Хихихи, ноги това. Така могат да ги прескочат, нали си? Да, могат, обаче предния... Трябваше направо да го разрушиш. Защото те... Абе, так, абе, така е по... Така е по... дебилно. Така, да, да. Така има шанс да се върни, че няма шанс. Да, да, като го... точно. Така, като види, че се наближава, просто ще скочи. Добре, аз какво това им беше идеята са? А, да, трябва да си взема хубава кирка, момент. Имам 16 диаманта, мисля, че точно толкова съм нужи за една хубава кирка. Те добре, че не предупредиха, че идва, защото ако не ме бяха оцели, нямаше да разберем. Щяхме да станем на пихтия. Ето ти една диаманта на братва, кирка. Бах, тия мотористи. Мерси, имаш много хубаво моторче, сега го загаси. Кой стреля? Аз... Опитвам се да оцеля някакво невъзможно. Чак до това на сините да откарам. Ни ста. Знаеш какво? Е, сега е идеалният момент да ходим да чубиме на червеното това. Искаш ли? Е, ми то няма яйце. Само да взема последно, така. Айде, аме не дори. Сега може ли да не се метна пътя ти? Ще съм ти много благодарен, ако не се метнеш. Може ли да го направиш хубав? Да, взяхме ръбчето. Бързо дай! Я златна ябълка. Ами не исках... Давай, давай! Гопа! Не, не, дяма... не тая... дето е легендарката, обикновено златна. Знаааа... Добре, червения уби той, давай, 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 давай! Синя! Фокус! Не зад нас! Червен! Давай, давай! Бил. Червения! Червения! Човек червения! Яш легендарката! Яш легендарката! Яш легендарката! Яш легендарката и бой! Как се бие, бе? Ма те те са с читове, с пусти... Айде, де, защо ми бягаш сега? Ох! А, не мога да го куца! Охо, я, то си цели, нагадно. Оф, айде бе, мършо! Да ми лагва като... Ах! Къде си ти? Убихо! Хелп ми! Къде си? Е така, малко... За... Бати, лъка има тоя. Чакай, лака мен, лака мен. Аз не знам къде си. Ето ме, ето ме, ето ме! Давай! Пуцай! Питвам се. От теб не го виждам. Чакай. О, фак. Ама давай да, да, да. Миш, къде е? О, фак. О, кой ме цели, бе? Давай, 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 давай! Има някой зад нас, май. А, майко! Давай бягай, тоя! Бягай, бягай! Не го шивай постоянно! Давай, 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 прекалещане, давай, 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 давай! Ще умре! Сериозно ли не отидохте в базата? Вие сериозни? Аз не искам да идвам там, защото... Фак, помощ! Помощ! Чакай! По-бързо, човек! Yes! Бързо, върши се базата! Върши се базата! Ама, ти ми пречиш да видя къде... Това било хубаво да се живее. Чакай, аз си изярох легендарката. Yes. Чай да си направя нова...
Добре, убихме двама от червените. Да, ама те между другото ме имат чест с такива жълтини брони, защото ония веднага дойде. Чакай, аз забрах, че имам TNT-та, мале, ако го бях използвал, аменодори ме просто. Да, взе се ги и не ги използвам. Забравих! Аз просто паника! Чакай. А можеш да го използваш, защото той беше тук при теб. И шах да има рип. Няма жени, ще не се жертваш. Давай прави TNT-та ти. Много знам къде са. Злато. И там последното. Така. В същото време, ако може на гледане, така от време на време помислих, че някой идва. Е така, от време на гледане. От време на време на гледане. Добре, от време на гледане. О, Боже, това ще продължи доста време, хора, но се надяваме да го спечелиме. Иначе, бати, сада ще бъде. Синия е останал само един, който значи реално ние сме трима на двама. Червените срещу нас. Защото синия не ми се вяра да спечели сам. Червените не ми харесват. О, никак не ми харесват даже. Проблемичите се възстановяват твърде бързо. Със сигурно, те ако са умни, ще остават един постоянно да им прави неща и те само двама ще хората да ги бият така. Защото реално те трябва да убият само един от нас и печелят, защото убият ли мене, например, или тебе да убият, аз не мога нищо да направя срещу двама. Добре, аз съм готов, айде. Чакай, нали искаш ти? Е, стига толкова имам. Аз имам 8. Чакай, супер. Кой се пита да ни оцели? Аз без дисках стрелнах. Ето ти една легендарка. Давай да тръгваме. Лашот, баша! What? Да. Това не ми се случило. Аз съм го стрелнал явно преди. И той сега е паднал просто. Давай червените. Давай, let's go, Power Rangers. Чакай, аз не... Ето го, Рамида! Яш златната, първо златната само. Ами, отиде вече. Нямаше нужда за един. Оу! Живота да ти фака. Така, яш легендарката. Не изядоха вече. Давай, гоу! Чакай! Само го. Ягай! Не, това нищо не направих. Аз имам. Чакай. Някой ме стрега. Ох, фак. Добре, един само е този не е умрял, този умре и си губи лък. Да го... Ох, фак, аз нещо не мога. Пак нещо не направи. Аз имам златни ябълки. Стой. Мале, приключихме курса. Стой, тича на тука! Не знам на къде тичаш. Чакай. Тичи към мен. Атка, найс. Поставай, бягай! Фак, мене ме. Факът здравата. Не. Проблемът е, че има едно фак. Трима срещу мен. Чакай! Дръж фронта. Бягай гълта ябълка, отивам да им чупя яйцето. Ама... Чакай, ще ги представя... Дай ми TNT-та! Ама, чакай, не мога нищо да ти дам в момента. Давай. Само бягам. Никой не може да ме оцели. Тапаци, Да. Аз паднах! Не, това е! Човек! Един просто си смени целта и ме уби. Не тръгна да говори тебе, а видя, че отивам на там. Рип. Гледам те. Аз продължавам да си викалям. TNT-та? Естествено, че имам, ама. Отивай им към базата и лепи TNT-та. Да. Аз много знам на къде има базата. Чакай. Наляво! Давай, право наляво! Право! Дай! Само напред! Дай! Лепни тука TNT! Тука... Давай TNT! Ама скачай! Леле! Резин пис. Таааа, факе ми, няма това нашия много тъпо, не знам. Двамата от нашите са умряли без ни да разберем и...
Шанс хората, това ще бъде всичко този клип, нямам се да ви е харесал. Ако искате още такива клипове, харесате този клип, посетите ми коментар и се абонирайте за нашия канал, за да не сте всеки ден. Бори чак на нашите, ще се беше клип, чао!